Пред студентите и преподавателите Меглена Кунева призна, че учителите в България не достигат, средната им възраст е 52 години, а 40% от тях са над 50 годишни. Изходът според министъра е превръщане на образованието в държавна политика и гаранции за реализацията на младите хора след завършването им. Не е въпросът да се плашим с това колко е зле и колко са невъзможни нещата в българското образование. Не, не става въпрос за това. Аз твърдо вярвам и във вашия университет, твърдо вярвам и във вас, във вашите преподаватели и в нашия инстинкт да се самосъхраним като народ през образованието. Това някъде остава исторически в гените ни и съм сигурна, че в решителен момент то отново излиза на повърхността. Според мен сега този момент е точно такъв, решителен. Меглена Кунева каза още, че като министър има амбицията да превърне образованието в национална цел за следващите 10-15 години. Една от стъпките в тази посока е издигането на педагогиката до приоритетна специалност и професия. Приоритетна тук означава, че тази специалност, педагогика, има нужда от нещо повече. Че всъщност това е специалност, която е в беда. Специалност, на която държавата трябва да й даде приоритет, трябва да й даде нещо повече, за да може тя да се изравни с другите специалности. Министърът не пропусна и темата за увеличението на учителските заплати, което според нея е началото на големи инвестиции в българското образование.